Кашуто, освен че е вкусен плод, предлага няколко ползи за здравето, богато на хранителни вещества. Кашуто е добър източник на витамини, като витамин С в комплекс, както и минерали като желязо, магнезий, фосфор и цинк. Антиоксиданти съдържа антиоксиданти като флавоноиди и каротеноиди, които помагат в борбата с свободните радикали в тялото, предпазвайки от увреждане на клетките и хронични заболявания. Здраве на сърцето. Кашуто има здравословни мазнини, особено мононенаситени масни киселини, които могат да помогнат за намаляване на LDL холестерола, лошия холестерол, и да повишат HDL холестерола, добрия холестерол, допринасяйки за здравето на сърдечно-съдовата система. Укрепване на имунната система. Голямото количество витамин С и други хранителни вещества укрепва имунната система, като помага на тялото да се бори с инфекциите. Ползи за кожата. Антиоксидантите, присъстващи в кашуто, помагат за поддържане на кожата здрава, предотвратявайки преждевременното стареене и други щети, причинени от свободните радикали. Управление на теглото. Въпреки че кашуто е с високо съдържание на калории, те могат да бъдат полезни за контрол на теглото, когато се консумират умерено, тъй като техните здравословни мазнини и протеини насърчават чувството за ситост. Подобрява здравето на костите. Кашуто е богато на магнезий и калций, които са от съществено значение за здравето на костите, както и на други хранителни вещества, които помагат за поддържане на костната структура. Подпомага храносмилането. Фибрите, присъстващи в кашуто, помагат за подобряване на храносмилането и регулиране на чревния транзит. Важно е кашуто да се консумира умерено, тъй като е висококалорично. Освен това, някои хора може да са алергични към ядки, включително кашу, така че винаги е добра идея да бъдете внимателни.